Повечето хора, към които ще питате въпроса кой ти е любимия ютубър, е много вероятно дори той да е в България, отговора му да не е български ютубър. Нека да не си кривим душата и да си признаем, че българският хубав контент е супер рядък. Днес аз и Мъци ще оценяваме кой е най-добрият български ютубър с повече от 100 000 абонати. Ще ги оценяваме от добър до най-лош. Напълно човешко е всеки да си има собствено мнение. Никакъв шанс вашата класация да съвпада едно към едно с нашата класация. Също така за ютубърите, които ще бъдат по-надолу в скалата, надявам се да не се обидят, не ги оценяваме тях като хора, а оценяваме техния контент. Естествено, най-вероятно пак ще ни се обидят, но аз все пак да си кажа. Само набързо преди видео да започне, искам да кажа, че голяма част от вас ми гледате клиповете, но все още не сте се абонирали за канала. Като супер много ще се радвам, ако го направите, защото буквално ви отнема една секунда и супер много ми помага на мен и на канала ми. Това е всичко, което исках да кажа за това интро. Сега приятно гледане. Между другото, класацията не е направена супер точна. Левелите, както ги виждате, просто и сега сетихме. И негова идея е да сложим Анди Студио като най-долно ниво. Да, и всъщност най-долу. Обвинявайте мене. Под Анди Студио има незнайния двойн. Това е още по-гадно, защото не го знаем. Е, сега не е лошо това, че не го знам. Аз някой от геймерите със сигурност няма да ги знам. Okay. Защото не следа гейминг. Но да, така, значи започваме с Чефо. Здрасти, брат! Здрасти! Здрасти, брат! Ти нали много добре го знаеш, Чефо. Да. Гледаш му клиповете. Аз съм следя на Чефо, обаче когато му видя едно видео, нали, примамва ма да кликна и когато кликна, нали, той вика някакво здраве, брат. Харесва ми типа, в който прави видеята. Има собствен стил, нали? Има си определено. Всеки от тези хора има собствен стил. Не всеки. То те наистина са малко ограничаващи, може би трябваше да добавим още едно. Айде, аз би го сложил някъде между става и страхотен. Ясно, тъй трябваше да имаме една категория между, аз ти казах. Да, между страхотен и става. Ама сега трябва да изберем, за да ни е трудно. Да, нека го сложим на страхотен. Добре, нека да сложим на страхотен, защото се справя. Просто не мога да сложим на God level, колкото и да е добър, не е толкова. God level. Не, смисъл, God level, колкото нали, да си 5-6 години в YouTube вече. Да, аз не мисля, поне, че някой там заслужава God level. Следващия не е Пикпук. Васето ли? Фустата няма, аз съм Пикпук и добре дошли в епизод номер 5 на Звездни футболни предизвикателства. Най-якото футболно предаване в интернет. Ти снимал с него? Снимал, да. Аз с повечето от тия хора би трябвало да съм снимал. Еми, какво да кажа за Васето? Може би, ако беше питал 2 месеца по-рано, щяхме да го сложим в анти-студио категория, защото каналът му беше в много лошо състояние. Mm-hmm. Еми, сега аз видеята на Васето никога не съм ги гледал, защото просто не ме интересуват нещата, които темите, по които Васето говори това, което прави. Тоест, той правеше геймплей, аз не се интересувам от геймплей. А сега прави футболни клипове, аз не гледам футбол и не се интересувам от футбол. Mm-hmm. Така че не знам къде да го сложа. Прецени ти, смисъл, за мен е, ако аз толкова харесвам Васето, преди ако бяхме го оценили, аз ще го сложа в стал. Хопелецо наистина се старай, правиш социални експерименти, справяш се, не беше някакъв God level tier, обаче можеш да си пуснеш видео и се забавляваш. Обаче напоследа просто аплодовете му бяха много зле, докато не извидоха звездните футболни предизвикателства. Звездните футболни предизвикателства са готини, но аз все още просто не го... Ти просто не следиш футбола и някакъв тия. Добавя интересни гости, тъй че според мен пак е между страхотен и става човек. Еми аз, нека го служим на става. Здравейте, приятели, добре дошли във Vlogmas ден 8. Темата на днешното видео, както може би вече сте видели по заглавието, е вашите предположения за нас. Значи аз Никол качва по-момичешки видеа, но те са ориентирани към нея. Тук ти ще кажеш, защото не съм и гледал видео. Значи аз Никол, аз и следа видеата и ги гледам повечето, защото просто ме интересува какво става с нея, защото ние с нея сме си приятели. И се познаваме лично и затова и следа видата и най бих я сложил пред Васето. Ти е голяма фенка между другото. Добре, значи нека я сложим пред... Тука ли я слагаме или на страхоте? Пред Васето ще я сложиш, а? Опа. А, Васе измести! Много ли е късно истина сложим под категория? Еми, не знам. Така, добавихме още една категория. Добре, Николчето и Пикпук могат да се радват, защото добавихме още една категория. Не са толкова надолу, изкачка са нагоре. А, така. Добавихме категория. Еми, там си е. През следващият е Чоко. Този човек е роден на 30 октомври 1960 година в Ламус, Буенос Айрес, в много, много бедно семейство. Да, идеите не са негови. Това нещо е правено доста
преди той да го направи. За някои неща определено не съм съгласен, но в смисъл, вляза ли в едно видео, аз мога да науча супер много неща и мога да се забавлявам, гледайки видеята на Чоп, нали? Те не са забавни, те са образователни. Е? Да, не се ли забавляваш, когато научиш нещо ново? Не. Например, когато влязах в видеото на Кристиано Роналдо, аз много се изкиф. Кристиано Роналдо е един от малкото хора, които още са живи, за които Чоко е правил видео. Ако говорим за YouTube презенса на Чоко и неговата YouTube репутация, аз бих го сложил на ниво Andy Studio. Къде да, ще го сложиме? Нека ти прецениш. Сега ти се познаваш лично с Чоко, аз не се познавам лично с Чоко. Като лични предпочитания, които са доста субективни, ти къде би сложил Чоко? Аз ще го сложа на средно ниво. В смисъл Филмар си е, на тези години не му тя толкова много, но всъщност човека наистина много се старае. Старае се за тази информация да я намери. Мисля, че му монтират клиповете и му снимат клипове, така че... Еначе за какво се старае? На Емили. По тази логика смисъл. Не искам да славам Чоко на Еми. Добре, ай, ти го служи, ти го оцени, ти го оцени. Тук ми е, защото аз съм баяс, защото ми е приятел, баяс съм човек. Добре, айде, аз, ако говорим за YouTube контента, аз би го сложил на Анти Студио, ти би го сложил на Става, аз ще го сложа на Еми. Светът на големите и малките тела във Вселената е тотално различен. Колкото повече смаляваме размерите, толкова по-непредсказуем става той. Можем ли да предскажем бъдещето? А дали ще пътуваме някога назад в миналото? Значи аз лично мисля, че Слави от The Clasher заслужава да го сложим на God Tier level. Да, и аз те бих казал. Защото аз и него не го гледам ужасно често, но в интерес на истината, като му пусна някое клипче, мога да го изгледам, без да го затворя. В смисъл, интересно ми, освен това Слави от The Clasher наистина страшно много пак се старае за клиповете. И търси доста информация. Да. В смисъл, просто съм да правя такъв вид контент и наистина си я бая играчка. И аз съм правил и крачка си. За сценарий, сега... за информацията, да не сбъркаш нещо. Пък и още повече мисля, че той самия го... Още повече мисля, че той самия го прави това. Смисъл, да, той си ги снима, той си... това е много голямо плюс. Мисля, че трябва да сложиме... А пък и той човек е разбил алгоритма за няколко години. Смисъл, за година, какво няколко години. Да. Тъй, че това си е God level tier да разбиеш алгоритма по този начин за мен. Абсолютно, това е супер. Добре, следващото, какво е това? Кристиан Танев е следващия. Здравейте, мариаци, аз съм Кристиан Чарли Танев, гордия собственик на канал с 300 000 абонати. Аз не го гледам умишлено напоследък, в смисъл в последните години. Приятелката ми много го гледа и аз не го следя толкова много, но естествено гледал съм клиповете преди и гледах много повече. Сега в момента не съм сигурен какво прави, последно гледах когато са жени. О, значи преди една година, ми той защото качва много рядко, много разпиляно да, и не мога да го... Не съм сигурен дали качва също, аз съм абонирал за него, ама не виждам клиповете. Не мога да го хвана като концепция вече, така че не знам къде да го сложим. Добре, аз ще го оценя преди когато го гледах. Преди го следях супер много и смисъл характера му е най-големия плюс човек. Смисъл, той какъв човек, е характера? Той човек може да те разсмее без едит, без да, нали, да се мъчи да обработва клипа. Някакъв суров материал да даде, пак ще разсмее. И той е доста голям прави. Доста голям плюс е и аз бих му дал страхотен. Ще му дам страхотен, наистина. Ако Чефо е страхотен брат, Кристиан Танев е страхотен 100%, поред мен. Ми да го сложим. Аз не бих му дал страхотен, но така или иначе много хора... Също така си е легенда в сцената, човек. Отдавна си прави клипове и... Ми легенда от времето, в което псува в клипове. Аз не бих му дал страхотен, да му дам само че... Само заради времето, в което да. И... Само че... има някакво вярване сред аудиторията, че ние с Кристиан Танев имаме биф. Не, нямаме. Имате. Нямаме и не разбирам защо много хора винаги като пусна questions в Instagram, много хора ме питат, вие с Кристиан Танев, защо сте скарани, какво е като, какво е тако. А ние с него дори не се, покани не се познаваме. Покани го в листичи епизод. Не, благодаря. Ето имате биф. Нямаме биф, просто не се познаваме и вероятно не се харесваме, но нямаме биф. И затова нека седи на страхота. Добре, кой е това са там? Това е Стан. Стан просто си крещи, еми... Ехо, здравейте хора, аз съм Петю и не спирате да ми пишете съобщения. Петю, върни се, направи видео, направи си собствен канал. Защо? Тук съм си добре. И понеже ме търсите и наближава Коледа... Не му гледам клиповете, но... Значи да, не му гледам клиповете, защото клиповете му са много детски.
Ама наистина... За нас определено си е... Да, е за нас е антистудио, за нас е антистудио, за нас. Обаче, ай сега, може да забавлявам. Не мога да го прилича, защото той самия също се старае за клиповете си и той освен това е доста продуктивен от към между другото, тъмнелите му не са зле, май. В смисъл, тъмнелите са му ни такива, в смисъл, за деца са категоризирани, обаче са много да оценяваме тъмнелите му, значи е лоша работа. Креативни са. Добре. Еми аз бих го сложил на Еми, обаче заради преди, преди Чоко, еми не, защото се старае, в смисъл, не е моя контент. Здравейте, 2020 година. Аз ще правя видео заради това, че съм снимал снимка, на която съм гол до кръста. Бих казал, като Чарли Танев си е легенда в българската YouTube сцена. Искаш да сложиш Емил Кондрат на страхота? Аз не мога да съм критичен, аз не мога. Затова взех мъци, затова взех мъци да им помага с това видео, защото той е не го интересува, че дори да му е приятел, ще го сложи в Анди Студио. Ако заслужава, не бе, казвам. Значи аз Емил Кондрат бих го сложил в Анди Студио, защото напоследък, в последната година, може би две години, качва нередовно, и то много нередовно, клиповете, които качва, са доста така, доста грубо обработени. Той повече счита по-скоро на това, че вижда, аз съм и бил Конрад. Да, да, точно. Смисъл, името му е голямо за това, мисля, че... Е голямо, но не към момента никакви, в YouTube никакви не... бекграунд музики, никакви... само кътове, само кътове. Да, много е само сурово, кътове и то вече много така. И аз затова бих сложил YouTube presence само поне YouTube... в категория на студио. Аз за това, че наистина преди, поне преди много се стараеш. Смисъл, преди си беше Емил Конрад, който наистина си беше главният там. Изпаднал е в някакво състояние на духа, което мисля, може да го обезкуражава. Да. Не знам. Мисля, че вече, що... не знам, не, едва ли е това, защото не е топ ютубър, нали, най-много абонират. Да, и какво? Не знам дали за това, че не е най-много абониран, не мисля, че е заради това, но определено има го това нежелание да не прави толкова забавен клип, е просто да си прави е и това. На мене ми се струва, че не му харесва изобщо да го прави и не се стара. Добре, следващия е Светът на ванката. Ако стане фанти студи. Значи ще искам едни два чизбургера, едно детско пържено меню и едни големи детски картофи. Капитан Хаджи Атанасов, документите за проверка. Капитан? Аз? Какъв капитан е? Аз не съм на някакъв кораб, ако стане. Светът на ванката, окей. Аз не гледам Светът на ванката. И аз си гледам Светът на ванката. Но пък много хора мен... го гледат. Да, в смисъл, това е единствения български канал, който прави, поне май единствения, който прави само единствено скетчове. Не. И то много не, така... Не, имаме тук в класацията на имаме канал. Аз по. Добре. Ами къде да сложим? На страхотен ли да го сложим? Да, според мен Светът на ванката също си е, да, нали, той е типично, смисъл, да, ванката си е легенда в YouTube сцената, да, отдавна си е... Обаче нека го сложим преди Чефо. Следващия е Азов. Хей, здравейте хубави хорица, отново съм аз, вашето момче Азов. Надявам се да ви заварвам в добро настроение. Ако пък не, няма проблем. Кой е то? Аз не разбирам. Добре. Не, обсъди бифа сега, какъв биф има. Какъв биф? Нямаме никакъв биф с Азов. Не, всички знаят. Къде да го сложим? Мен Азов може да ми е един от любимите ютубъри, ама не знам дали заслужава да го сложим на God Tier Level до Слави. Аз би го сложил на God Level, но ако ти би го сложил на... Аз би го сложил, той е човек... Преди Слави. В смисъл... Клиповете му имат замисъл, научават на нещо и те разсмиват. Еми, да, обаче в същото време много, и той е нередовен. Много е бо... Да, това е нередовен нещо. Да, аз тук разбрах, аз ще оценявам старанието, което влогърите влагат, за да си правят клиповете. Да, не, така че Християн Танев също отива на антистудио, защото и той качва. Какво прави за семен? Да. За какъв чеп си ги пуснал те 2-3 скъпета? Нако, духът печеляш игра! Това са Ала Бала. Чувал ли си ги? Те са като Светът на ванката, правят не, скетчове. Не съм ги чувал, но в смисъл, виждал съм им канала, никога не съм ги гледал, но май имат много гледания. Е сега гледай какво е това нещо. 400 000, 600, 200, 600, обаче, 1 милион преди 3 месеца. Ама да, ама гледай преди 3 месеца, преди 2 месеца, преди 1 месец, те качват веднъж месечно. Ама скетчове. Е скетчове, какво и аз съм снимал скетчове. Ама той ванката ме ми качва толкова редово.
такова смисъл. Не, ванката, светът на ванката качва всяка седмица. Мен ми казаха Сандъв и Стел всеки петък. Ама ние нали не ги оценявам колко са редовни? Ми, аз ги оценявам за това колко се стара за видеята си. А когато снимаш видео и го качваш веднъж месечно, ти трябва прекалено много да се стараеш. Още повече, че Фалабала не са един човек, а няколко. Не бе, не им се, не им се харесват чак толкова много клиповете. 12 000. 12 000. Ема те не са като нас да карат хора харесайте видеото още в началото, харесайте го, за да спрем пандемията, нали? Както правят нашите пичове. Знам, нещо средно избирам, пък ти, ти ги служи. Добре, аз ще ви сложа на става. Смисъл, не ги гледам толкова много, че да мога да ги оценя на страхотен, год левел, тук може да нахейтя човек, може да нахейтя тук. Страх ли те от хейтя? Еми, не е смисъл, това е нашето мнение, всеки може да си има своя мнение. Да, не, със всеки мнение, окей, става. Сега би било много тъпо човек да каже как може да не харесвате, вие трябва да го харесвате. Имаме Цуру. С шапка ли да го снимам, брат? Не мога да го снимам с шапка. Добре, баща ме постига отвратително. Това е причината. Сега даже май не си личи чак толкова зле. Ама, той че... Я гледай коса. Значи аз Цуру преди 2, 3, 4, 5 години бих го оценил с God Level. Защото не е редовен сигурно. Не, не, не защото не е редовен, той се стара за клиповете си. Мене повече ме дразни това, че хумора на Цуру не еволюира в нищо. 17 годишният Цуру има абсолютно същия хумор като 23 годишният Цуру. А 17 годишният мене няма нищо общо с 23 годишният мене. Ама 17 годишният Цуру има хубав хумор. И 17 годишният, да. Не знам, аз и Цуру бих го сложил на става. Става. Еми, щото, нали ти казвам, просто не е моето вече. Като бях на 17, го харесвах повече. Добре, за да мога да издигна Цуру, трябва да го сложа на God Level за мен, така че страхотен го на къде? На първо място, да, определено. Тук ли? Ми, да. Следващата е Флора. Беше спокойна августска утрин. Слънцето весело надничаше иззад небосклона. Сякаш се радваше на моето присъствие и с парещите си лъчи нежно галеше ослепителните планински хълмове. Слънцето блести, дърветата опират в небето, а сенките в заводните стени. Министър-председателят на YouTube с бързи темпове още в 8:30 сутринта напусна любимият си хотел и се отправи към поредната инспекция. Аз не следя много, знам, че прави по-такия едитва, старай се, обаче същото време не го показвал самото видео. Не, някакво такова траш видео, обаче готино. Не мога да обясня. Еми, Флора има стил. Има си стил, да. И то много такъв, много отделен стил от останалите ютубъри. В смисъл, за всеки от тия хора може да кажеш, той има стил, той е така, така, така. Обаче сега къде, къде са стиловете на Стан и Емил Конрад, къде е стила на Флора? В смисъл това, което Флора, защото тя е политически блогър, тя е фенка на политиците. Да, някаква такава. Това аз бих я сложил на God Tier Level. Теле? Пък ти не знам къде би я сложил. Тя няма ли само 20 видеа, смисъл? Да, качва сравнително рядко, но зависи кога я хванеш понякога. Аз не бих я сложил на God с толкова видеа, смисъл. Може би страхотен, ако толкова много ти допадат видеата, но God Level за мен трябва да си доста време в сцената, за да може да си, нали... Та е легендата, която трябва да си наготвим. Да я сложим на страхотена. Да, съгласен съм за страхотен, ако мислиш, че прави толкова хубави видеа. Аз не следя толкова много, но да, забавни се видеята, доколкото съм виждал. Следващото какво е? Бричка.com. Кланчето да сложиш сам. Веднага, само между 37 секунди. Некой лежи тук, брат. Некой спал на тази лялка. Еми, возват се сега сега като видя некои така... Познати го качвам. Какво да правя? Къде сме направо, не? Нямам цици, ама. Еми, нямаше, ама сега какво? Не може, всички имат, не всички имат. Това е канал за автомобили. Аз бих го сложил на Незнайният войн. Не, ти не го знаеш изобщо? Не бе, чувал съм го, но не съм го гледал. Окей, я ще го сложа на Незнайният. Я ще го сложа. Мисля, че прави много хубави клипове, но просто ако му смъкна оценката и наистина прави още по-хубави клипове, отколкото си мисля, ще ми е тъпо. Затова ще го сложа на Незнайният. И вие долу може да казвате как бихте оценили Незнайните войни. Следващите са твои много добри приятели. Да, Сандъв и Стела. Момчета, ще береме ли кюли? Ще береме, какво да правиме? О, това не е ли от това момче от Златната луна? Ники Минаш, къде одиш, ма? Са, контента на Сандъв и Стел е по-ориентиран към... Затворващи. Към детската аудитория и аз много рядко се случва да гледам някое тяхно видео. Защо имате емоджи на снимката? Впрочем. Ще ти питам. Последно, като ни гостуваха тук Сандъв и Стел преди няколко дена, ни пуснаха техните известни пранкове, които нали, имаха бив с Любожечев заради тях.
И всъщност аз преди не ги бях гледал, само видеята на Любо Жечев бях гледал, но всъщност пранковете им не са толкова лоши. В смисъл изглеждаха добре, изглеждаха... Сега ясно е, че са инсценирани, както всички пранкове, но изглеждаха много по-автентично от тия на Анти Студио, да кажем. Мислиш? Да, затова аз бих ги сложил на става. Искаш да сложиш Анти Фистел на Анти Студио влезло? Да, искам, мисля, че съм. Като им гледам едно видео, човек си викам, о, мага, това е просто малко по-голямата версия на Анти Студио. С тия, нали, real life музики. Еми, защото има такъв, така ориентиран канал. Е, да, и Анди Студио, значи няма да го сложим в Анди Студио, леве, ли? Е, така е ориентиран. Значи Анди Студио наистина е гаден. Добре, аз ще го сложа на става и нека си стиснем ръцете на Еми. Следващия къв е то. Всъщност не знае дали да го сложа, защото е музикант, певец е, рапър. Баланчо. А. Така, сега булка усилваш тук климатика на максимум, отваряш вратата и да се залаяме за работа. Дошли сме тук да вършиме работа. Или на Анди Студио, или на Незнания воин би го сложил балон, защото той по абсолютно същия начин като Цуро, неговия контент от години назад не се е променил. Аз не го и седа толкова често. Той не прави скетчове. Еми скетчове, смисъл силно казано, прави видовете еди кво си и просто седи на дивана и... Единия вид, след малко ха втория вид. Казва някакви шегички, ми смисъл някакви шегички бута. Еми пак не е много хубаво, и пак мисля, че ако си пусна негово видео от 2016, ще бъде същото като видео от 2020. Тей сега някаква турбичка, ти ще свърши супер работа. Ти да се вкъщи, жената ще му се зарадва. Много важно. Булка, прибираш, те са много важни. Има си герой човека, виж го. Примерно, соли за вана. Те няма да ни потрат, обаче за всеки случай прибирай всичко. Не бе, какъв герой, това е самия той, в смисъл не се прави. Те не? Не мисля, че да. Какойто и шапка за душ, прибираш. Какойто и клечки за уши, супер, тампони. Айде, абе, всичко това е. Ай, също много ме дразни това, ту и за вкъщи, уно и за там. Ами не, това защото е скетч бих казал. Не, мисля, че така не си... Не ти хареса, не ти хареса, Баланчо. Бих го сложил на Анди Студио, но защото не съм толкова запознат. Ай, ще сложим на Еми. Не е мой човек това. Добре, следващия е Shadow Hex. Здравейте, аз съм Shadow Hex и добре дошли в днешният епизод на House Flipper. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. Аз съм снимал с Shadow Hex, но не гледам никакъв геймплей, не му гледам клиповете, затова за мен е инкогнито, в смисъл не е незнаен за мен, знам го кой е, но би го сложил на незнайния двойник. Снимал с него и би го сложил на незнайния. Е, къде да го сложа? Аз не му гледам клипове. Е, кажи по характера му. Аз не му оценявам характера. Е, как? В смисъл в клиповете се показват характера? Ми не, в клиповете се показва контента. Аз мога в клиповете да играя някакъв... И с характера привичаш хората, нали? Да, не става така. Е, хората, нали сега те харесват заради характера, не са прави. Харесват заради контента. Заради прическа. Те затова някои клипове ми гледат, други клипове не ми гледат толкова, защото контентът е важен. Има един друг Shadow, между другото, иска да го сложа в класацията. Shadow и Бейти Пауна, но нямат 100 000. Нямат 100 000, да. Добре, аз бих го сложил на God Level, само защото е вдъхновил Shadow. Да. И мисля, че това е много, много добро. Са, да ги сложим поне на Еми. Сложи го ти където искаш, аз не мога да го оценявам, защото не го гледам. Може би тъмния или тело нещо ще ме привлече да за 400 000 бъдат, не са малко мъци. И качва всеки ден, това е специфичното при него. Това е добре, тъмния или тело, но доста обикновени. Няма едит в клиповете, нали? Щях да го оценя на Еми, обаче това, че качва всеки ден ми е много на става. Смисъл, това, че качва всеки ден е много добре, смисъл много голям, плюс е граници е. Знам какво е, така че да. Ако полагаш и малко едит, малко, нали, да знам... Е, къде едит бе човек, той качва всеки ден. И да качва всеки ден, аз съм качвал всеки ден. А той отделно от това има... Няма значение, че качва всеки ден. Здравейте и добре дошли в едно ново видео, в което днес ще играем 3 Minecraft карти, или поне ще се опитам да са 3. Хараламби Добрев. Кой е това? Човека има 300 000 абонати, как не го знаеш? Ми за мен е, геймър. За не знае. Е, ако е геймър, за играй това... Майнкрафт, клиповете само като Shadow бих казал, само да видя дали качва всеки ден. Ако качва всеки ден, всеки ден качва. Няма е тая енергия, когато си прави клиповете, супер са бейсик за мен. Плюса при него пак е, че качва много редовно. Ти не го знаеш, ще го сложа като Shadow. Мисъл, според мен е почти същия контента.
Топ 7 най-безсрамните копия на видеоигри. Копия и копия и още копия на видеоигри. Това ще видим в това видео. Днеска ще ти покажа как да си направи желе. Почти не съм гледал как контента на Пепо, защото наистина не мога да изтрая този вид говорене и това отваряне. Знаете ли какво се случва, когато си отхапиш пръста? Е така зелено, много му отива да е на Анди Студио, даже преди е бил контрат. Не като... Информативни са му видяте обаче това говорене, човек. Ама не смисъл информативни, това че са информативни да. Не означава, че той всъщност си пише сценарий за това или намира информацията. Според мен той си го прави. Не мисля, че той си го прави, защото и друг път съм го виждал как някакви такива подобни на това информативни видеа просто превеждат, в буквалния смисъл на думата, превеждат други клипове от английски на български. И според мен и при него случая е... Анди Студио Левел. Ако не е същия подобен. Ми да, за мен е Анди Студио Левел. Еми добре, нека да продължаваме към следващия ютубър. Кой е това? Ицака и Павел Колев. Ицака, това е само Ицака. Хой, грачи, какво става? Добре дошли в Ретро Събота. Днес е събота, 12.12.2020. И Кобрат Пулев се изправя срещу Антони Джошуа във втори опит на Кобрата да спечели световната титла. Не би го служил и не го настава. Да, служи го там най-отпред, да. Но не гледам гейплей. Какво е това? Дидо, дидо. Не го гледам. Здравейте хора, здравейте и добре дошли, аз съм Дидо. И ако ви е страх от паяци, вие сте дошли на правилното място, защото, драги дами и господа, тази игра се казва Kill It With Fire. В геймерите сме едни много basic хора, той че качваме всеки ден не трябва да означава много. Мисля, означава, обаче аз съм качвал всеки ден и съм старал буквално за всяко едно мое видео. Знам, че са кетч видеа, не се гледа толкова много, защото са кетч видеа, но... Не, в смисъл, възможно е да се стараеш да едитваш клиповете си, нали, да имаш идея за видеото и пак да качваш всеки ден. Според мен е възможно. Иди до ди пак е като Shadow и като Харалам. Къде искаш да го сложиш? Ни служубна става, ей. Павел Колев и Цака. Какво става хора, Павел Колев? Ой, играчи, какво става? Аз съм Цака. Това е новото ни видео, но преди да го изгледате, дайте палец нагоре, абонирайте се към банката, напишете коментар. Последите ни навсякъде. Имаме мърч. По всяко време. Имаме ли? Ето това също е един така професионален сега. Тук е Цака вече с Павел Колев. Си правят напълно различно нещо тук в този канал. Не са гейминг, не са... Аз би го сложил на God Level. God Level? Защото много се стараят. Не, защото ме кефа. Стила, в който си правят липоете, да. Няма по-добър стил, нали? По скетчове мисля, че няма по-добър... Да, който да значи прави виж, те са God Level, God Level, обаче нещо като Зевс. В смисъл, Бог е, всички го уважават, обаче в същото време прави деца на сестра си. Всички се страхуват от така него, е. Никой не се чувства добро около него. Ето това са Павел Колев и Цака. Да нас хванат малко. Еми давай, сложи ги на God Level, за мен си също God Level. Ние много се уважаваме с тях. Никич. Кой? Никич. Това е геймър. Никичу. Днес ще имам възможността да запиша един от любимите ми видове видеа, благодарение на Марво, защото ще мога да раздам ето тази геймърска мишка на един от вас. Значи, номер ли иска да кажа? Аз разбрах кой е Никича от тяхната мишка, която направиха с пакта. Да, скандалната мишка. Стана много гадно нещо, да, и от тогава, не че нямам... Абе, няма мнение за него и то не е добро. Това е най-добрият начин да го кажеш. Да, според мен тогава изобщо не успяха да защитя. Аз не го знам много, не му гледам контента. И как да се защитиш, като това беше наистина? Според мен е същия като Shadow, като нали, D2D контента му. Просто дори не знам дали е толкова креативен. Аз би го сложил на Еми, ама зад всички. Добре, следващото е Цветина, това е на Павел Колев Гаш. Здравейте хора, пак съм тук. Майко, Цвети прави клип, тогава не е правя клип. Държавни изпити. Не съм я гледал. Знам коя е. С Павел Колев прави предизвикателства. Може да съм попадал на нея, знам коя е, но не съм и запомнил клиповете. Добре, дай на незнайния вон, защото ясно мисля, че мога да оцени с просто да съм гледал едно от видеа. Значи стигаме до Наум Шоков и тея, щом сме да откраднат живот, е God Level. Обаче сега дойдохме до плажа да си направим ето тази снимка, а ако не е станала, искахме да направим ето така тази снимка. Ти гледал ли си им клиповете? Да, те между другото са не зле обработени. Човек, те сигурно правят... Те са най-добрия къпъл в българския, да. Нали? Да, но бих ги сложил на Страхотен след Флора. Аз би го сложил до Цуров. Така ли? Тук? Ами да, в смисъл, те са си човек за това време, което са си в YouTube, според мен е едита, хумора им, смисъл, едита, но от друга страна контентът им не е някакъв толкова професионален. Аз не съм някакъв големия фен да им гледам всички клипове, но всичките видеа, които съм влязал, още от началото ме грабват, което си е доста голям плюс за мен.
клиповете и от друга страна, в смисъл като ефекти, са добре. Но иначе като концепция, видовете им са обикновени влогъри. В смисъл, ходят с камерата, снимат колкото и да е професионално, ходят, снимат, вижте моето такова, вижте как се справям, вижте така, така. А нямат това... някакви креативни идеи? Еми, защото сега слагаме ги до Цуру и до Светът на Ванката. Те са между тях. Цуру и Светът на Ванката са хора с концепция. Да. И отгоре, вече. Нали, Слави, така, затова... Да, доста добре, съгласен съм там. Здравейте, аз съм Християна. Аз съм Ивайло. Ние сме Айде БГ. И най-накрая дойде време за зловеща класация. Спокойно, не е прекалено зловеща, затова набързо оставете един лайк, абонирайте се като ударите чана. Еми Айде БГ са Слави, но за по-малки. Не са Котлево, не? Според мен не са Котлево. Изобщо не са за мен Котлево, просто защото контент им е прекалено family friendly. Да, да. Прекалено детски и цветен, затова аз бих ги сложил на става. Не, не може Санта Фистела да са на Емия, те да са на става. Защото... Що да не може? Ама не, то пък това как е да не може? Оценка. Ми, защото аз харесвам Санта Фистела повече от IDBG, но това е общата ни оценка между нас, така че аз но бих ги сложил на... Но така е Санта Фистела обаче. Еми, защото сме си приятели. Ти си байас, ти си байас. Да, но бих ги сложил на става след DDD. Кой е сега това? Това е Hyperkong. Сме на ледената парзалка в Пловдив, сега ще покажем малко фигурно парзалене. Айде! Наскоро го научих. Трябваше да го сложа в това видео, защото съм го чувал. Обаче го сложа в Незнайния вой, защото съм го гледал сам. И аз ще го сложа, защото не знам. Следващото е Мирела. Моя мъж ме чака. Здрасте. Много се сладах на колело. Сега, трябва да обиколим целия град с колела. Аз не знам как ще го направя това съдено състояние. Аз съм си приятел и с Мирела. Аз съм приятел с повечето. Да. С много ютубери. И с следващия, и с последващия, и с последващия. Нали? Значи Мирела бих си сложил на Еми, защото... Еми не, защото ние нали говорим за ютуб контент. Тя е много наредовна. Снима основно влогове, когато снима нещо. Е, оцени видеото, не е редовно сте. Еми сега оценявам всичко като цяло. Тя е от по-мързеливите влогъри. И тя е Мирела ретро влогър. Да. Мисля, Мирела беше активен влогър през 2014. Ама е постигнала много, нали? Смисъл, Еми не е много малко за ютубър, който не е наистина. Тя е една от първите, които е започнала влогинга в ютуб от момичета. Е, ма това не означава, че трябва да правиш да евала. Защото, в смисъл, да бъдеш един от първите, не значи, че ти си дал тласък на всички останали, всички са влогъри, защото ти си се сетил да станеш. Тя не ти ли помогна да стартираш кариерата ти? Мисля, че тя ти помогна. Не, как? Кога? Аз от нея да знам, между другото. В смисъл, мисля, че като малък бях попаднал на нейно видео, къде ти участваш там. Беше с цялостна коса. Както да бе, не, аз не помня да съм участвал в нейно видео. Тогава, в смисъл, по-напред съм участвал. Участваш, помня, бях ти трима. Кога да сложим на става, ама преди Айде БГ-че. Здравейте на всички, добре дошли в моя канал, аз съм Закари и благодаря, че сте цъкнали на мой клип. Качих няколко видеа, но системата не ми ги одобри, затова в последната една седмица не е имало видеа. Какво мислиш за Закари? Траш, Анди Студио. Ще сложиш Закари на... Get him out of here! Ще сложиш Закари на Анди Студио. Слагай го по-надолу. Не, шегон съм. Анди Студио, да. Така ли? Да, не, не ти харесва контента. Аз мисля, колко че... Колко да ме хейтва, това си е мое мнение, човек. Не мога просто неговия стил видеа. Аз мисля, че Закари е много форсиран. Определено е от форсираните влогъри Закари. Аз просто не усещам желание у него да, да прави това, да се занимава с това. По-скоро си мисля, че даже не е за пари, защото... С песните му повече се получаваш, нали? С песните му е God level тия. God level му давам и с песните категорично. Добре. С песните е God level, обаче с клиповете е на студио. Следващия е Боян. Здравейте на всички и добре дошли в моя канал. Казвам се Боян Тодоров и не обичам зимата. Главно заради студа, заради мъгливото време, заради намръщените хора, на които то влияе. Ти тук можеш доста повече да кажеш, защото си го следял доста по от началото на кариерата му. Аз, което знам, е прави клипове с майка си. Еми това също до някъде оригинално в интерес на истината, защото друг влогър в България не прави клипове с майка си. Аз би го сложил на става някъде след геймерите. Е, тук аз би го сложил на страхотен мой човек. Да, бе, сериозно. Креативен е човек. Ти, еми, ако ти би го сложил на страхотен аз тук, значи трябва да е някъде тук. Добре. Не, добре, прекалих ли? Май прекалих. Мисля, че прекалих. Ти го слагаш заедно с Флора. Не, слагаме в става. Следващия, кой е това? Явно е не знае ни от Стефи, Стефи, Стефи. Айди. Мила приятелка. Здравейте, хора. И добре дошли в
първото коледно видео в канала ми. Преди малко приключихме едно видео, ма не коледно. Mm-hmm. Тук между другото, момичечките ютубър, благодаря на приятелката ми ви открих, не знаех, защото... Не мога да ти кажа човек аз нищо мога, за не, аз нищо не знам за нея, дори един клип не съм е пускал. Да, значи аз още от преди я знам, че нали, това е гаджето на Стан, качва контент подобен на неговия, но не съм я следил от много време. И вече не знам, тя вече качва доста по-малко неща. Бих е сложил на незнание кой и не. Вената. Здравейте, браточки, аз съм Вената и добре дошли в една от любимите ми поредици, така да се каже. Добре, Вената къде би го сложил? Той е геймър. Дидо Дис, левел стил, нали? Нещо такова. Тук ли го слагаме? Не е направил нещо, което да... Не, има песни. Добре. За мен влогерите всичките са на еми, защото не ги знам. Не, за българския контент е труден да е хубав. Труден е да е хубав. Бе, следващото е флапа бум. Вижте сега. Трябва всеки ден да си казвате колко сте готини и луди, да си правите комплименти, защото за тонус на самочувствието. Майко, къв съм готин, пупу да не съм и уроки. Е така. Той напоследък не качва много. Тук не мога да говоря, но мисля, че аз го сложих, защото съм го виждал в твоите видеа. Само за това ли? Оттам не знаеш кой е флапа? Ми знам, гледал съм много емблематичен. Гледал съм клиповете, където всяка година в края на годината добавя най-добрите ютубери, най-новоизграващи ютубери. Това е влог наградите за 2000. Влог награди. Ей, това съм гледал и никога не участвал в тях. Като малък мечтах да участвам в тях, ама сега нямам шанс да участвам в тях. Нека го сложим до Стан. Нека го сложим до Стан, защото двамата са приятели. Макар, и за това че... слагаме, не, това не е. Еми не, защото не знам и аз какво да кажа. Може би ако преди няколко години ме беше питал, да. Кой е следващия? Кой е това? А, това е приятелката на Филяка. Добро утро! Здравейте от нас! Ние седнахме да закусим. Не знаем, не съм гледал. Нямам представа кой е това. Не съм гледал клипове, съжалявам. Хикен щикен. Виж колко кют съм, абсолютно кют съм, ако бях елф. Ladies and gentlemen, welcome to the stage, Хръщяла. Диди е легенда, Диди е легенда. Да, Диди е легенда, но аз би го сложил на Анди Студио, защото... Защото имаш бив с него. Няма какъв бив имам с него, стига с тия бив. Не ми харесва контента на Диди в момента, защото качва много рядко и той по същия начин като Емил Конрад иска клиповете му да се харесват просто защото те са качени и направени от него. Тоест той е на принципа, че... А, не са старайли. Да, в смисъл той просто си реже кадрите. И е на принципа, че аз съм Емил Конрад, аз съм Хикен Щикен, нямам нужда да се правя на маймуна, за да може хората да ме харесват. И няма нужда да се старая. И затова аз бих го сложил на Анди Студио. Но преди Закари, в смисъл по-добър от Закари. Не слагай Диди в Анди Студио. Къде да го сложа? Как сложиш Диди в Анди Студио, човек? Добре бе, човек, той наистина е човек, който има 100 000 абоната, които нали, някой от тях го гледа, го харесва, но той просто си слага в студиото камерата, започва да говори някакви неща пред нея. И нали, купува си неща от Wish, например, и показва пред камерата. Той човека, който го е направил това е известно, да си купуваш неща и да ги показваш на. Не е той човека, който да направи това е известно определено. Съжалявам, Диди, май си пъти студио. Аз така не мога да помогна дори. Добре, кой е следващия? Джиджи Биджи. Ари бе, Марко! Обяд стана, бе! Остей са, батко. Коста? От 3 вечер не съм спал, почнах да броя всичките жени, дет съм ги плющял. Това е канал като Алабала. За първ път го същото, да го сложим на Алабала ниво. Е, тук е до Алабала. Аз не ги знам толкова много, това което съм виждал. Значи... Добри скетчове, става не е лоша категория, това е по средата. И така, какво става хора? Аз съм Рос и добре дошли в канала ми отново. Рос е много актуален и също така клипове не, съм... Не мога да кажа, че е много актуален. Не, Рос не е много актуален. Рос определено не е много актуален, но да, качва редовно. Качва си редовно, но не качва всеки ден абсолютно. Рос. Не се гледа ужасно. Аз би го сложил на Става. Но след геймарите, защото с Рос и се познаваме задочно, в смисъл писали сме си, така че след геймарите. В смисъл пред тях или след тях? Е, тука. А, добре. И аз би го сложил доста по-напред. Мама модел и лудия репортер. Миеш ли си зъбите? Какво е това, мама? Ето я, мамо! Не съм ги гледал, да, не знае ният двойн бих ги сложил. Добре, не знае ният двойн ги сложил. Оливс Бранч. На Анди Студио. Цялото време в това видео се вижда как почвам да съм окей и да говоря български
по-добре, но после, след всеки полет, ставам по-зле и по-уморена и наистина се вижда. Бих я сложил на антитудио, защото тя говори на супер развален български, а между другото тя е българка, наполовина българка и е смисъл качеше клипове в продължение на много дълго време и през цялото време, в което качеше клипове, не се научи на някакви неща, че не се казват така, не се говорят така, смисъл някакви местоимения не се слагат къде ги слага. Освен това имаше една нещо много гадно, което се беше случило. Аз тогава забелязах, че тя всъщност много набляга на парите. В смисъл, тя иска да изкарва пари от YouTube и то много яростно. Беше си пуснала някакъв мърч. Беше си пуснала някакъв мърч по 60 евра или паунда. Може би мърчът е бил доста качествен, знаеш ли? Еми, би е са, колкото и доста качествен ден, не може да пуснеш някакъв мърч да, за такива пари, така добре, че за мен анди, това е да, анди добре, добре, щом така мислиш. Поставям ми, вие отново сте с Анди Студио, аз съм Дани. И нашите хора! Нашите анди хора, дойдоха си на място. Служи ги на първо място, те са си на първенци. Не бе, смисъл, това нали е от най-добър към най-лош, от най-добър. Е, те са най-добрите Анди Студио. Е, да, да, на първо място. Не, аз моите не мога да ги изложа по този начин. Те са с на първо място. Ама така искаш да кажеш, че останалите са по-лоши от тях. Всички са по-лоши от Анди Студио в категорията Анди Студио. Те са на първо място Анди Студио. Анди Студио, между другото, също ние ги слагаме така, просто от категорията се казва така. Иначе сигурно и те полагат много старания. Да. Но аз ги слагам там, защото категорията си е така. Проблем с морала. Да, и заради това с парите, за мен, заради това с парите и харесванията много за си личи. За парите, значи за парите. Щом слагаме Олив Пранч там, значи за субективно мнение. Иначе наистина Анди Студио биха били по-нагоре, ако говорим до контент, смисъл имат няколко хубави клипове. Ако само имат... Анди беше в Анди Студио, щяха да са God Level. God Level, God Level. А следващия е Неделчо Богданов. Фоста, Кечи Легион, аз съм Кечи, а аз Българ. И днес ще анбоксваме мистери бокс, закупен от Даркнета. Това е човек измислил Българ, нали? Да. Не го знам, аз бих го сложил прави, не знае на двой. В момента прави клипове свързани за този герой, Кечи, май се казваше. Май да. Не го знам. Интереси са, забавни са и според мен с Българ поне е направил доста и преди кариерата си. В смисъл легенда е в сцената според мен, нали? Къде искаш да го сложим аз? Страхотен? Ми, добре. Може би на последно, но поне страхотен се заслужава, брат. Радостин Кузманов... Мой човек. Какво става, хора? Добре дошли в новият ми клип. След няколко месеца чакане, най-накрая бутонът ми за 100 000 абонати в YouTube пристигна, така че в днешният клип искам да споделя този толкова ценен и важен момент за мен, с вас. Знам го с лошо заради бифа с Любо Жечев, дето продаваше някакви зехтини. Бих го сложил в Анди Студио. Ти не знам къде бих го сложил. Погледа му не ми харесва. Що? Много е налудничав в един такъв. Затова аз бих го сложил, без да съм гледал нищо. Гледах му и един клип, в който говореше нещо за бизнес, да? Който не, също не ми хареса. Не, този клип беше ужасен. Тъпото е, че заглавието е колко пари скарам и после в самия клип казва не е много. И освен това, аз като човек, който също има като него бизнес за създаване на дрехи, така да се каже, ми е малко странно това, че той се занимава с това от 2 години и все още не изкарва нищо от това. И не разбирам защо и как се случва. Да, нормално аз бих показал някакви доказателства, че не изкарам от това, защото това за мен е лъжа, човек. Не разбирам да не изкарваш, да не ти потръгва бизнеса. Аз по-скоро не разбирам това как е възможно 2 години не, ти да работиш бизнес на загуба, защото няма как да работиш на абсолютната нула. Или си на загуба, или си на печалба. Много е странно. Как така 2 години работиш на загуба и не си фалирал или не си се отказал от това? За 2 години. Затова за мен Анди Студио... Добре, да оставим това видео, това видео за мен също беше много глупаво. В смисъл, окей, за някой може би е било... Готино, кечи, трензи, едюкейтив. Искам да кажа, да, едюкейтив. Да го беше като ти го славаш чак на Анди Студио. Е, що на отзадата човек? Служи го моят човек там напред някъде. Хубави клипове правил. Остави драмите. Ако оставим драмите и всичко, можеше да е страхотен. Обаче заради драмите и... Зехтина. Добре, следващото е Изабела. Здравейте. Много съм притеснена, добре. Значи Изабел... Не я гледам. По моя субъктиво... Знам, че имало някакви драми с книгата. Не знам какви драми. Нямало хубави оценки по български или какво е изкарал. Значи аз тук виждам Изабел, но също ще оценявам Петю Вижън. Нейното гадже. Защото доколкото знам, да, ще ли са да остават на поправка по български. Да, аз нещо такова знам. Не, че има, да, не, че има значение. Това са някакви глупости, клюки. Значи Изабел към момента гледанията много са изпаднали, абонатите, в смисъл абонатите не спадат, но са спрели да се качват. Аз
Аз бих я сложил на Еми, но най-отзад, да не е на Анди Студио. Не съм я гледал, не ми е интересно, не е това моят контент, тя е по-скоро мичешки контент. Добре, Еми, аз съм съгласен. Най-отзад на Еми. Любо Жечев. Здравейте, аз съм Любомир Жечев и вие сте с пилотното издание на рубриката Между два фикуса. И тъй като всички интересни гости ми отказаха, днес на гости ми е Мъци, влогъра Мъци. Къде мислиш да сложим Любо Жечев? Вие имате биф с него, ти къде искаш да сложиш Любо Жечев? Какво? Не е ми ли? Така каза, да. Ще си кажа това, което си мисля и мисля си, че преди имаш потенциала да е Годлево, но сега след това шоу просто трябва много да се постаря да е в Годлево. Мисля, много респект загуби не само от мене, от много хора. Аз предлагам да сложим най-отзад на Страхотен или най-отпред на Става. Не, най-отзад на Страхотен. Добър. Водохедс ТВ. Здравейте всички! Аз съм Готка 47 от Водохедс ТВ и съм тук с двата мои сина, един от които все още е зелен супол с едно око. Опитахме се да го излекуваме, но парите не стигнаха за витамин С, така че... Легенда си е в цената. Дали го служи най-отпред? Абе, Ицака го служи, Ицака го служи. А как Водохедс? А това е този Преслав. Теотрит. Здравейте, Пичо, и здравейте и добре дошли. Току-що аз изиграх София. Сега ще изиграя София пак. Много харесвам тази карта. Харесва ли ти? Не! Не ти харесва. Значи за мен всичките тия влогъри качват еднакъв контент и... Не знам, не мога да ти кажа. Не знам. Ще го сложа на Става, къде ти скажеш? Бе, следващия кой? No thanks. Кой е това? Здравейте на всички, аз съм No thanks и за мен е огромно удоволствие да ви приветствам в първият епизод на Cyberpunk 2077. Той наскоро беше избухнал с шоуто му Люто, ако си го виждал. Да. Той е хоста на Люто, също така той е може би най-айконик геймър човек в тази класация. Не го знам като геймър, къде е пак при геймърите? Тук. Ами не е при геймърите, този човек е на God level за мене. О, ти добре ли си, кой е това? Добре, аз предлагам... Добре, на Страхотен го служи, шо ти си... Страхотен, но най-отзад, защото не знам какъв... Аз много не е трудно да славам някой в God level. Да. След кой е това сега? Го. Сега да видим какви знания има наше Димитри. Димитри, запрявай на дъската. Кой е това? На последно място, в Анди Студио го слушам. Така ли? не, шегувам се, слушах го на тригеймърите. Добре. Ние май имаме собствена касация за геймър. За геймър, да. Просто сме добавили някакви влогери там и два друга. Добре, Дени от The Boxing Country, колко ти е тук не знам много, в смисъл знам за кървалата луна, която бих го оценил в Анди Студио, обаче ти ще кажеш. 24 часа залепени с Гери. Чуто, дай ме спишка, бе. Еми да, ама много избухна. От друга страна и всички много и се кефат. Освен това, сега не забравяйте, че... клиповете избухват. Не забравяйте обаче, че кървава луна е нещо, което все пак, колкото и да е бейсик като продукция, смисъл да не е... Постарали са да се е случило. Еми да, постарали са се и те наистина са аматьори. Те не са нито режисьори, нито сценаристи, нищо не са. Те ли аматьори ли са? Защото аз съм гледал музикалните видеа на Дени и изглежда доста по-сложно. Музикалните видеа са му заснети от професионалисти. Затова аз бих го сложил на Страхотен. Ето тук, примерно. О, на Страхотен ще ги сложиш? Еми да, ама как ще ги, то това е един човек. Следващия кой е, това е този Боби. Да. Аха, ето че не е включена вече светкавицата и в момента снимаме с iPhone 12 това видео, използваме микрофона от iPhone 12, в момента прозорец е отворен, така че ще го затворя. God level. Къде искаш да го сложиш? Него. Е как God level? Той какво качва? Той човек е първият ютубър с има 10 000 абонати, какво? Не знам, но той човек е първият, който е направил много абонати преди всички. Нали? Да някак си не ми се вярва. Добре, ари, може да му смъкнем God level, защото ти няма да съгласиш с мен, обаче на Страхотен ще го служи. Добре, какъв е това, бе? Не е ли в Англия? Добре, Боби заслужава да е в Страхотен, защото не е редовен. Еми, добре. А, като не е редовен, не, се жуга на първо място. Значи сега Мъци. Преба класацията, човек, се жуга на първо място. Или до Ицака поне. Ето до Ицака. Така, сега Мъци. Здравейте хора, аз Мъциен. Сте добре дошли в епизод номер 102 на Развъдник за лисици. Какво лошо можеш да кажеш за Мъци? Зверски консистентен е. Качва много дълги видеа, ама много дълги видеа. В смисъл, видеа, които... Три пъти на седмица, не? По два пъти, но видеа, които не са компилация и пак стигат 30, 40, 50 минути, час.
някои от последните. Това е извинявай, но това не може да не е God level. Ами, не е God level, съжалявам. Как да не е God level? Ами, бих ти дал страхотен абсолютно смисъл. Това, което правиш е супер яко. Имаш влиянията, имаш аудиторията, която супер много те подкрепя и си фанал алгоритма по много готин начин. Ами, обаче ти си Джон Сина, брат. Ти си българският Джон Сина. Правиш едно и също всеки един матч. Едно и също, брат. Еми, защото това се харесва. Е, харесва се, обаче. Не, това... значи, виж, аз съм доказал с времето, че мога да правя всичко. И скетчове, и музикални пародии, класации, всичко, което хвана, дали го правя добре, някой друг трябва да каже, но съм правил и съм пробвал всичко, което може да се прави в български ютуб, и влогове, и готвене, и мале, всичко, и реакции, да, всичко съм правил и просто съм намерил това, което най-много се харесва, най-много се гледа, не мисля, че е нещо лошо да правя само това в момента, но... мисля, че съм се доказал с времето, че мога да правя разни неща. Но правиш скетчове, но не са God level tier. Правиш реакции, но не са God level tier. Извинявай, имам скетчове, които са гледали ужасно много. Ако имаш супер много гледане, означава, че правиш много добър контент. Не, трябва да имаме някаква неутрална, независима... Какво сега ти писал Сенюн, като правиш скетчове като Павел Колев? Би казал, че правиш реакции като Азов. Ако видиш някой от... Правя много по-добри реакции от Азов. И като цяло мисля, че правя много по-добри реакции от всички български ютуб. И сега няма нужда аз да го казвам, защото аз се занимавам с само с правене на реакции. И то непрекъснато и те се гледат страшно много. На никой друг. Аз ще дам става, ти ако се дадеш God level, ще се настрахотен. Добре. Ще дам става само да може да егото малко надолу, моля. Добре, ето. Не бе, много си харесвам просто. Не мога да повярвам, че се сложи на първо място. Значи ето слагам се настрахотен на първо място. Добре. Но са, не можеш да сравняваш мене с Цуро. Защото тук трябва да говорим и за консистентност, за редовно качване. Защото са Цуро, колкото и да се старае за клипа, той качва няколко пъти в годината. Аз съм го качвал няколко пъти в годината. Хората, които го разберат, нощ на хейтият хората, които не харесват мнението. Значи виж, аз ако качвам няколко пъти в годината, имах 2-3 месеца да се подготвя за едно видео, то щеше да е абсолютно перфектното видео. Но аз го правя по два пъти седмично. Така че няма какво лошо да кажа за себе си. Може би да откъм разнообразие, но от друга страна за разнообразието искам да ти кажа. Всички тия влогери, дето от тук виждаме, Слави, Анди Студио, IDBG, тия хора правят едно и също. Е, някой път попроменят. Не, еми сега какво попроменят? Слави от The Clash прави класации от 2016. И ти някой път реагираш на тази тревога. Само на съдби. Естествено. Това е разнообразие за теб. Еми, сега до някъде е разнообразие, ма. Слави, примерно, прави класации от 4 години. Никой никога не му е казвал, а без да е малко разнообразие, стига с тия класации. Сега той и други неща прави в канала си. Okay. Но пък геймерите играят през цялото време. На тях, що никой не им казва, айде малко разнообразие. Е, играят разнообразни игри, нали? Това а, на тях цял време да играят, не могат да тръгнат да влогват, нали? Целта е при тях разнообразие. При мен е целта е да реагирам. Ти си най-добрият Джонс, на който имам в YouTube. Остана някакъв там мистер Сак. Какво ще правим сега? Не, кажи ти как би се оценил в YouTube? Значи аз съм отдавна в тази сцена, смисъл още от V-Box. Обаче за клиповете не бих казал, че правя God level клипове, не бих казал, че правя страхотни клипове. Правя клипове като стабилни клипове. Ти качваш и в два канала освен това. Да, аз качвам всеки ден в другия ми канал. Ама това няма значение, това няма значение. Качвам, аз може би съм развил кетча в България до една степен, смисъл съм го издигнал. Също така аз правя доста разнообразен контент. Смисъл не знам дали забелязвам, някой път прави войсовър, някой път прави историята на любимия ми кетчис, някой път прави 24 часа предизвикател. Смисъл доста, контента ми е доста, нали, това което си харесвам си правя. Виж сега разбирам, обаче това не винаги е плюс. Защото аз съм правил много разнообразен контент и съм забелязал това, да не го харесва. Това някой път е минус. Това някой път е минус за алгоритма. Е минус. Алгоритма... Не бе, не, то винаги е минус, защото едни хора ще ти гледат и ще ти харесват едно видео, други друго, но никой няма да ти харесва всичките 100% от видеата. Няма как. Е по-добре... Защото някой се е абонирал само за, например, за историите ми на някой кечест. Затова е най-добре да си правиш... Ти за това стана много добре алгоритма. YouTube знае какво да рекомендиш, знае какво ще качиш и нали, това си алгоритма много така... добре фанат. Така че, надявам се... Но не, то, като ти харесва самия YouTube, ти нема кеф идеята, че ти можеш да създадеш каквото си искаш да го покажеш на света. Нали? Това е идеята. Идеята и света да го оцени. В смисъл, идеята да. И това... Не, в смисъл, при мен може да се види, че не го правя само за пари. Ако правих само за пари, можех да правя това, което най-ново се гледа, 24 часа или някакви такива, дето ютубъри избират, нали, някакви такива. Да. В смисъл, добре. Тук поне някакъв респект мога да получа. Добре, тук.
Добре, аз съм съгласен на става. Аз съм съгласен на става отгоре. Значи на Andy Studio имаме Andy Studio, Закари, Диди, Емил Конрад. И мисля да приключвам и с това доста дълго видеото. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, палеца нагоре, може да се абонирате за Мъци, да отидете в Мъци Мърч. Ако искате Мъци пак, дайте палеца нагоре. 10 000 харесвания Мъци за втори. Следващия път ще класираме хората, които имат по-малко от 100 000. Може да сме забрали между другото някой с 100 000, може нали? Напълно вероятно. И Мадисън. Но как би бил оценил добре служа? Да, никакъв не знае. Не знае. И да, това ще бъде всичко. Добре, кажи им чао. Чао!